6 препоръчвани витамина при загуба на коса. Често билковата терапия против оплешивяване и народната медицина се комбинират с приема на витамини и микроелементи. Затова ви предлагаме да се запознаете с ползите, които имат върху здравето на скалпа някои от най-ефективните витамини за здрава и красива коса. Витамин С подобрява кръвообращението. По този начин до луковиците на косата достигат достатъчно кислород и хранителни вещества, което ограничава загубата на коса. Витамин А прави косата бляскава и еластична, но по-важното е, че възстановява структурата на вече поразената коса, като по този начин ограничава нейното окапване. Витамин Е често недостигът на витамин Е се определя като предпоставка за бавния растеж на косата и дори за нейното окапване. Витамин В7 е познат още като биотин, той е незаменим при възстановяването на изтощената коса. Прави косама по-здрав, подобрява плътността и обема на косата. Витамин В12 е от изключително значение за растежа на косата, за нейната здравина и блясък. Фолиева киселина – това е вещество, което има добре познат ефект върху растежа на косата. 6 незаменими микроелемента против загуба на коса. Наред с витамините, микроелементите също имат роля при превенцията и лечението на загуба на коса. Преобладаващата част от необходимите микроелементи човек си набавя с храната. При доказана липса добре е да се набавят и допълнително, защото недостигът на определен микроелемент от изброените също може да провокира оплешивяване. Ето кои са и въпросните микроелементи. Мед. Доказано е, че наличието на този микроелемент предотвратява загубата на коса. Освен това помага и при здравословни проблеми като диария, анемия, хронична умора. Мед в големи количества може да се набави чрез консумацията на морски дарове като стриди, омари, калмари, както и на леща, боб и соя. Йод. Доказано е, че липсата на йод провокира загубата на коса. Връзката е в заболяванията на щитовидната жлеза, които се развиват при йоден дефицит. Тези заболявания, на свой ред, водят до изтъняване на самия косъм и опадане на косата. Селен. Когато в организма липсва селен, също настъпват редица затруднения в работата на щитовидната жлеза. Това може да провокира олисяване. Селен можете да си набавите, ако редовно на трапезата ви присъстват ядки, месо, яйца, зеленолистни зеленчуци. Силициев диоксид. Въпросното съединение провокира производството на кератинов сулфат, което е вещество, укрепващо косама, подобряващо циркулацията на кръв в скалпа и ускоряващо растежа на косата. Силициев диоксид се набавя при консумацията на ориз, ечемик, листни зеленчуци. Цинк. Когато в организма се наблюдава осезаема липса на цинк, косата опада. Това се дължи на влошеното здраве на косата. Цинк се съдържа в пусното месо, едките, пълнозърнестите храни. Желязо. Редици изследвания са доказали, че налице е връзка между алопецията и липсата на желязо. Когато тялото си набавя необходимото му количество желязо от риба, говеждо месо, бобови растения, косата расте по-бързо. 6 доказано полезни храни при загуба на коса. Тъй като стана дума за храните, чрез които се набавят необходимите за здравето на косата витамини и микроелементи, нека направим и списък на онези от тях, които задължително трябва да се консумират при загуба на коса. Сьомга. Високото съдържание на омега-3, 6 и 9 масни киселини в тази риба прави препоръчван избор при множество здравословни проблеми. Това важи с пълна сила и при косата. Ако на тялото не се набавят необходимите му количества полезни мазнини, косата става тънка, къса се и пада. Зеленолистни зеленчуци. Спанак, киселец и броколи са само част от богатия избор на листни зеленчуци с високо съдържание на витамини А и С. Комбинацията между тези витамини е изключително важна за производството на себум, естественото омазняване на косата, което я защитава от накъсване и окапване. Бобови растения, леща, боб, зелен фасул и останалите продукти, които влизат в тази група, предотвратяват загубата на коса.
В тях се съдържат почти всички важни за здравето на косата витамини и микроелементи. Ядки и похапването на ядки, най-вече на орехи, бадеми и кашу, прави косата поздрава, полъскава и пообемна. Пълнозърнести храни, хубавият пълнозърнест хляб и останалите продукти от тази група са източник на цинк, желязо и витамини от група Б, от които в немалка част зависи превенцията на загуба на коса. Мляко и млечни продукти, качествените мляко, сирене и кашкавал са незаменим източник на калций и протеини, от които в голяма степен зависи здравето на косата. Благодаря за гледането. Ако и вие знаете домашни народни средства срещу загуба на коса, моля, споделете ги с нас в коментарите на видеото.